35, torta, just. И в земята. Оле, колко ни... И го привъртаме. Оп. И так, 13 хит. Ай. А, така. А, не бе. Малко е. Добре, мишката ни се ползва, това е интересно. Чакай. Ей, как за малко да се изтръса. Скачай в дупката. Дън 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 дън. Оле, оле. Я, пусти. Не, закон не скачи. Правшата целя с твоите. Ето, много гаден бе. Ей, ме убиха. You don't say. А не. Няма да си имам много щура идея. Само да видим дали ще стане. Ай, так му да го стряна.
пране мое, повярвам. Изяж ги, Спайди. Направо пет фърлям. Ето ще ми тяваме един. Вие куче, какво правиш тук? Джеранимо! Е, не се получи. Но искам да се... Ох. Не, за какво това не се получи? Тук ли да скоча? Оле, взе го. Чакай, ще удара една четворка, па мега демидж. Да ги чупа от бой. Сентанче е много як саундтрака и геймплея са много добри. Ох. До 2 минути съм тук. Тук съм, добре. И... Я жената котка. Какво стана? Добре, сега жената котка ще идва с нас. Игра.